За първи път от около 20 години насам, болните от туберкулоза у нас са намалели с близо 250 души. Това обявиха здравните власти. Поводът е Световния ден за борба с туберкулозата 24 март. Въпреки обнадеждаващите данни, обаче специалистите напомнят, заболяването остава сериозна заплаха. Всеки трети българин носи вируса на туберкулоза. Как да се предпазим от болестта? Вижте съветите на лекарите. Ако туберкулозата не се лекува, тя може да се окаже смъртоносна за 2/3 от болните. Освен това, всеки вирусоносител заразява годишно до 15 души. Тогава, когато тя е открита на време, когато пациентите спазват съответно приема на медикаменти, най-вече в активната и още повече в продължителната фаза, това ще гарантира излекуването. Основни фактори за болестта у нас са стресът и слабия имунитет. Лекарите напомнят, симптоми на туберкулоза са кашлица, храчене на кръв, болки в гърдите, висока температура, отпадналост и общо отслабване на организма. Рисковите групи остават носителите на ХИВ, СПИН, ромските общности, бежанците, бездомните деца и наркоманите. В България диагностиката и лечението и профилактиката са безплатни за всички граждани и всички нуждаещи се. Междувременно обаче специалисти са обезпокоени за бъдещето на 13-те специализирани белодробни диспансера у нас, които сега се грижат и за болните от туберкулоза. С новия закон за лечебните заведения те могат да останат под шапката на близките болници, което би намалило и вариантите им за финансиране. Средствата за диспансерно наблюдение не е ясно откъде ще дойдат, кой ще плаща. Кой ще подсигури въобще екипите, които ще се занимават с това? Диагностиката, лечението и профилактиката на туберкулозата се гарантира по националната програма по туберкулоза от бюджета на Министерство на здравеопазването. Какво ще се случи с лечението на други белодробни болести и дали и те ще се финансират по програми, обаче все още не е ясно.